условията на играта, те са тези. И сега 5. Ще превзема ли 5? Не успя. Сванахме ли? Кой ще е първият участник? Спокойно, има време за всички. Само ще помоля като кавалер да стъпим на една дама за добрия тон и ти си втори. Трябва ли? Заповядай. Ти си имаш. Asta nu si può ritrovare. Добре, значи време дава. Не може да превзе на втори играч заедно. Ти превзе тройката и тройката. Ради? Дай на другата. На другата. Да, не се пошли. Ето го е онова. Победила, следващия. Айде, тримата играчи да продължат. Искам още на грешка. Разделете се вляво и отлясно на пътала. Крачки да няма никой. Не, грешка. Трябва да си полезна, когато вземаш камък. Един крак. Не, настъпва първата нещо. Няма нужда да се бърза. По-важно е да се внимателно да учеш нещата. Речите и там. Зад играчите да няма. Ама назад, страни. Още. Единицата е близо до теб. Достатъчно малко да се наведеш и да се пусне. Настъпва външната линия. Аз определям играчите. Теб играеш Ей, сега ще излучам от тях победител и готово. Назад ти става член. Там трябва да се в турбичката някъде в това, около пейката. Минаха наистина. Имаме победител. Какво помоли? Да се освободи Кървазаче. Зад състезателите абсолютно. Ако състезателите са двете момичета и момчета. Ляво. Кой е ляво, ваше дясно? Още. Стъпка встрани, стъпка встрани. Добре? Стъпка встрани. Да, само че играеш добре. Как се играеш как? Един крак, два крака, един, два. Завърташ, без да се... А, не. Когато където е камъчето, когато се в него